И... Let's do it! Скайворче! Сега да имаме тимовете. Мале, аз има шанс да не... Да, не има шанс, а ще, ще съм сигурно в... други отбори и да видим. Да, аз съм тим 2. What the fuck? Защо не раздели поне на моето крило? What the fuck? Добре. Се таям. Питка във въздуха! Let's do it! Мале! Това изглежда твърде огромно, бе. Знаеш колко малко изглеждаше на... Чуват се някакви звукове, все едно на Майнкрафт слаймовете. Плок, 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 плок. А, тук има вода от някъде! What? Кое оръжие е по-добро? Advanced Rifle. О, фак, това колко го мразя. Rest in peace. Rest in peace. Давал хедшот, давал penetration. Нищо, че е сингъл, ама се тая. Тъдъм, тъдъм. Охо, охо, охо! Мале, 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 колко мазо ще умра! О, фак, този пич е до мен. Фак. Фак, главата му! Йес, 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 йес. Кръв. Кръвчица тук, кръвчица там, бързо да си взема. Ау! Не, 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 не! Йес, бе! Вече съм на голям килстрик. Оу! Те ме откъснаха току-що. Найс! Чакайте, чакайте, райфъл. Rest in peace, my friend. Не мога да те оцеля, бе! What the fuck, ти ми се телепортираш? Yes, умря. Тос май е по-добрия. Аз много, много не ги разбирам, ама... Ох, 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 ох. Така. А, главата ми се вижда! Фак. End it me, фак. 2-2 сме с това пич. Как мога да видя статистиката? А да, аз съм с 6 кила, найс. Броня. 7 и аз станах. Ама че аз съм предумиране. Фак. А, хилнах се малко. Армърче! Тоз пич ми взе армъра. Оу! Добре, това момче знае как да играе. Найс. Поне има някой, дето знае. Съпротива си имаме. Оооо, то ме турпорира. С снайпер ли? Или какво? Rifle to you. Няма идея. Асистът. Моментче. То спич здравата ни кърти. Оооо, бати one shot-а. Фак бе, точно в гушата ми беше мерника ми. В гушата му, не в моето. Аз какво казах. То са умирали? Май да, оу, хай. Уу, какъв бърз дабл кил. О, какъв бърз трипл кил. Уху! Фак. Фак! Добре, тука направих доста кила. Гледай сега какво става. 15 кила съм направил. Уу! Yes, умри! Фак, фак, фак!
За тях съм. Аз съм много мазен обаче. Аз съм в тяхната база и ги къртя тука. Бърваме. Ужас. Ааа, откъснаха ме! Армър! О, GG геймъра. Трябва мина зад него. А така е! Ехе, 21 кила. Ще кажете, че не ви кери, а? Ще кажете така, а? Покажи се мен. Тъй! Ох, тъкно те пръснах. Какво бе, тези вече не искат да се съживяват ли? Какво стана бе, пич? Защо умря? Ехе, пеня. Ама сега ще умра. Бързо, кръв! Армърче. Кръвчица. Ох, те започка да се спамат там ли бе? Фак. 27 кила. Ехе, аз съм повече от половината килове на отбора, бе. Е, то сме го взе на омазничко. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Фак-фак. Трипъл! Изи квадра! Сега ще умра! Да. Бяха много малко кръв. Супер. Покажете се, бе. Добре бе, GG Gamer, 6 на 7. Мале, много сме се убили с тебе бе. Мразим се, жестоко. О, what the fuck? What the fuck? Тука останах без реакция, направо ме пръсна. Losing streak, знам, че лузвам стрик. Не убих никой, умрях два пъти и айде, losing streak вече. Аре де! Нещо ми стана много клифмерника, фак. Пак ли ти? Мале, то спиче ме разбие направо. Аз съм почкил, бе. Ама, се тая, ден. Той ги торпорира, фак, фак. Трябва да бягам от него. Йес. Йес. Така, давайте, спамвайте се тука. Не, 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 не. Как ще презарадя сега, бе? Много малко куршум има това оръжие. 37. Не! Фак. Ух, то сгубих едва медва. Браво, бе! Аз с последния куршум го цъкнах в главата. Амуниции! Ох, те с къде се спалмат чак на там, бе, хора, бе? What? Fuck. Някакви нереални килове прави тос мен. Да с половин час го дупча в главата. И най-накрай, дале, 12 на 13, вау. 40 секунди, аз имам 40 кила, найс. Yes, бе! Revenge kill, най-накрая го убих и аз, бе.
То спичо е много далеч. Армър. Уоу! Добре. Е, биеме без проблеми, без проблеми биеме. What the fuck? Тия се телепортират нещо? Или бъгва? Уинър!